сега. Ще започнем. Вие докато си капите, аз ще ви говоря. Стани си една работа. Няма да говоря веднага на темата вяра, любовта и любов. Тя е хубава тема. Аз съм изложил от пет по едно непоколебима вяра, непоколебима надежда и непоколебима любов, защото след 12-та година тие трите велики добродетели на Вселената вече трябва да бъдат такива. По-малко от това светлата сила ниска. Вървена съм и си мисля. Тук е пръсъл по това плато, по това много камъни. Отива да видя Сипия, там където едно време си изкачвахме с един приятел, той си си вия, разбира се. Сипия тук по сванината и тук има една пътека. И ви ли мислите, че колкото и на нас да ни изглежда неестествено, нелогично и хаотично, няма нещо по-съвършено от пилота, освен само го Бога. Нашия отец, нашия създател, нашия татко и както ще да го наречеме, това е висшия космическия разум. Вселенския разум. Той е създал всичко, включително и тази природа. Както са нахвърлени камъните наоколо, вие мислите, че това е един хаос и безпорядък. Писал съм в една книжка. Божественият порядък е съвършен. Божественият хаос също. Няма нещо, което не е съвършено. Казвал съм го неведнъж и пак ще го кажа, че имаш право да изместиш един камък, ако можеш да го дигнеш. Иначе такова вмешателство в природата няма. Няма голямото вмешателство прави, така да се казва, големи бели. Големи негативи, без да искаме, които си ги правим. И те няма начин да не ни се стъпат на собствената глава. Така. Затова е прекрасната, хубава народна поговорка. Аз лежа клона, на който седя, понеже ми е много удобно. Вижте сега, лежа клона е тук под мене, такъв дебел, излиза от такова стъбло. И понеже съм с дясната ръка работя, взимам триона и билибичкият и почвам да лежа от тази страна. Много ми е удобно. И си лежа клона. Защото ако почва да го лежа от тази страна, ми е неудобно. Ама ако го отлежа от тази страна, ще остана на дървото. Ама ако го отлежа от тази страна, ще остана. Ще тупна задница. Точно това прави човешкото съзнание. Лежаме клона, който седим. Съзнателно или несъзнателно. Идвам насам и гледам, че природата е сложила всяко камъче абсолютно на мястото си. Всяко нещо, което има маса, няма начин да няма магнетизъм. Щом има магнетизъм, има някакво движение вътре, няма начин да няма електричество. А щом има движение и пътуване някъде, няма начин да няма торсионно поле. Електромагнитно-торсионното поле се казва квантово поле или светлинно поле. Всичко има такова поле неизлъчено. Всеки камък си е на място. Значи по-малките полета се събират, това по-големите неща, по-големите неща и по-големи. Гледам този ансамбъл от скали от срещу мене, а и тук. Този ансамбъл от скали не е случайен. И заради това, преди 100 години, учителя сигурно е живял тук, не напразно в една дървена барака, сам. И има една книга на Лунчев, която пише при адепт. Той е идвал точно тук на салоните да го види. Мислите ли, че случайно учителя си издал това място, докато започне да проповядва и да стане учител не само на българите, а всемирови учител? Не. Той самия казва, че това място е най-енергийното място от района на Седентелския езера. А изобщо е най-енергийното място сигурно на България. Дори връх Мусала не е толкова енергия. Защо? Защото самата конфигурация и поставянето на всички тук скали и камъни и самия състав на скалите са специални. Няма да влизам в подобности, но просто разберете, че за да избере това място, самото поставяне на скалите и тяхното излъчване е абсолютно мощно. То повдига вибрациите на човека и той, ако е отворена система, започва да расте. Нагоре. Аз ако съм овчарчето калитко, да ви кажа тук колкото и да спя, ако не ме гони природата, аз няма да стана духовен. Аз ще остана овчарчето калитко. Ама ако съм един духовен човек, искам тук наистина да раста в духа,
Но с какво намерение? Господ вече не гледа отпред фасадата, както едно време, па и винаги е гледал отзад намерение. Аз идвам тук с намерение не да усъвършенствам себе си и да проявя своя индивидуален духовен егоизъм, а идвам тук, за да порасна в духа, да слеза долу и да бъде полезен на всички. Както се пее в песента, скитах се по гори и планини. Слези долу, синко, и полезен на всички бъди. Така че това е предисловието и се казва. Като идваш тук, идваш с цел. Не да угодиш на себе си. Не. Да угодиш на Бога. А угаждаш на Бога, когато работи за цялото. И най-големите адепти ще видят четвъртото и петото измерение през крит макарон, ако са егоист. Може да седи, да левитира 70 см във въздуха, може да се телепортира и да е ясновидец, но няма друго измерение. Не минава нагоре. Остава в тетото и голямата метла го отвява. Защото той усъвършенства себе си, но не е дал за останалите, за колективи, за другите хора ни щи. Друга философия няма. И Господ гледа. Ако аз идвам тук да седя и да гледам в една точка до съвършенствени към Господ, аз искам да стана велик адепт, но той е адептизъм, значи това духовно наставничество да го използвам само за себе. Отварям си тето толкова. О, правя чудеса. Размествам облаци. Какво пише светия апостол Павел? А може да говори всички езици. Може да имаш всички таланти. Любов нямаш ли? Нямаш нищо. Може да предеш тялото си неизгален и да раздадеш цялото си богатство на бедните, на сиромасите за храна. Нямаш ли любов? Нямаш нищо. Ти чисто и просто си едно голямо хубаво нищо. Затова казвам. И не се шегува. Той още преди 2000 години го е написал и го е казал черно на бяло. Сега трябва да работим за другите. Трябва да работим не толкова за себе си. Но издигаме ли колектива, ни издигаме и себе си. Това става автоматично. Същото и ако издигаме себе си, но с цели, с намерение да работим за другите, няма начин да не повдигаме и колективния дух на земното кълбо. Не само на нас. Природата е прекрасна, трябва да се учим от нея, трябва да я обичаме и да уважаваме. Всички стари пратракийски жреци и шамани, още от онова време също и прабългарите са знаели и са правили най-лека и най-малка намеса в природа. Човек не знае, че ако забие в един град 100 или 1000 небостъргача, какви бели и тополи ще му дойдат на главата и какви хубави торнада. Но вие мислите, че торнадата са случайни в Америка. Тук и тук има смерт, човек. Смерт също, но първо е по-рядък и е по-милосърден. Там торнадото дига цели градове. Защо? Защото нещо се повредили с онова съзнание. Няма начин. Разбира се, копае се планетата, вадат се полезни изкопаеми и органите на нашата майка Земя и казват полезни изкопаеми. А това са живи органи. Тя е мислещо същество, живо и много внимава и много ни обича. Но когато ние свършиме някоя палавост, немирност, ясно, че ни ошамарва с различни катаклизми. И ако се отнасяме наистина както трябва и както можем към природата, при всички положения това ще се отрази. Когато трябва да преместим и да направим път, примерно, или тук да направим една площадка за касане на новите авио, автомобили или хеликоптери, това ще стане в съвсем скоро време, ще започне да има такива. И ако няма подходяща поляна, тук трябва да изчистим няколко камъка, но тогава взимаме колективно решение. Пак казвам, вземе 20 кг камък, аз го пренасям, защото мога. Но ако е 200 кг, не го пипа. Природата го оставила и той има една специална вибрация и излъчване, което се отразява на Вселената. Не се отразява само на планетата или на Слънчевата система или на галактика. Чак на Вселената. Ема не хубав камък, виждате го на 20 метра там. Ако него си позволя
да му пъкна отдолу 200 грама тротил и каже бау, и се разпъсне на такива парчета на 400 метра наоколо, ще повреда веднага някакво движение и някакъв принцип на Вселената. Този принцип може да е щедрост. Тогава тук наоколо на 150 км почва да вали град, ще почва да бие лозята, пшеницата, доматите, краставиците, хората ще чуят, абе, кажи, какво стана? Ами това стана. Но те не могат да преценят, че това води до лава. Няма такава логика и такава мисъл. А то наистина това води до лава. Но аз съм си го позволил сам. Как се омъкотяват нещата? Когато ние сме повече хора, колективният ум и разум действа. Винаги има повече духовни хора, които се свързват със светлите сили. И светлата сила позволява този камък, поне ще правим нещо важно. Не за себе си. Аз да си направя един форел върху този камък, да видя като пъхна тротила, вътре какво ще стане. Ей, голем кеф. Да гръмне. Значи, трябва да правим площадка нещо. Хората ще идват. Ще идват хора, които тук искат да се качват на салоните. Но те са трудно подвижни. Те не са, как им казваха, неравно поставени. Следователно, за тия хора идват със специални апарати, т.е. хеликоптери тук, иска да дойде да види този човек и този човешко същество. Тогава, значи, мислики за обществото и за другите, взимаме решение всичките, както сме тук, този камък може да го премахнем и по един, разбира се, по-легален начин. Може да го гръмнем в крайен случай, но гърмежа поврежда за дълго време наоколо екосистемата. Най-напред ангелите ще избягат на 5 км. Тук ангел няма да има светло същество. Тук до вече е много високо и не могат да се качат ниско асталните тъмни същества. И сега в момента дойдоха да слушат тая лекция и беседа много същества, които някои ще ги усещат, други ще ги видят, трети ще ги почувстват и така нататък. Тук се напълни с ангели, които си има и, разбира се, тук си има постоянно живеещи от тях. Така е. Но дойдоха и много от целия район, за да чуят. И да ни видят. Разберете, че ангелите са любопитни. Мислете, че тук така не са любопитни. Да. А и те грешат, и при тях има нещо подобни неща, като при нас. Е, разбира се, който на земята стане съвършен и светия, се качва винаги една духовна трансформация над ангелите, ледници, които са в духовния свят. Така. Няма на кой знае, това е непредвидена беседа. Да знаете, това е извънредна, няма да говоря кой знае колко са часове. После може да си беседваме и да си казваме, всеки може да каже тук нещо. Сега ще ви кажа само основните неща за вярата, надеждата и любовта. За вярата, надеждата и любовта, последния ред за любовта, който пише Свети апостол Павел, казва така. Много големи добродетели са и са чудесни. Вярата, надеждата и любовта, но от тях най-голяма е любовта. Така. Вярата, надеждата и любовта, защо Светия Дух ги е подредил така и ги е дал на земята? Що не ги е дал? Надежда, вяра, любов. Любовта, разбира се, винаги е върха. Може да ги е дал и любов, вяра, надежда. Що ги е подредил вяра, надежда и как мислите? И любов. Градация. Ще ви кажа защо. Оля, който казва, че е атеист и че няма вяра, то чисто просто човека още не е напълно в час. Човек без вяра просто не може да съществува на земята, защото тя е спойка. Човек може да не вярва, че има светла сила, но питаме един, а бе, ти ли си атеист? Да. А има ли слънце, бе? Сега слънцето се ски. Ама свети всеки ден слънцето. Има. Ага. Има ли облаци, бе? Има. Ами тия дървета? Еми това някой трябва да го е направил. А, как това го е сътворил природата? Да, бе. Ами природата някой трябва да е направил. Нали? Ако си атеист, значи не трябва да съществуваш. Знаете ли кое е нищо? Едно дърво има, аз казах, оня ден има една сянка. Сянката не е нищо. Сянката е отражение на дървото. Сянката на сянката е нищо. Значи атеистът трябва да бъде нищо. И тогава вече да няма вяра, да не съществува, да не диша, да не пие, да не поема светлината. Тогава е атист. Преди това да ми се каже, че е атист. Никакъв случай. Може да е маловерец, както Исус казва. Маловери. До кога ще съм с вас и до кога ще ви уча? Особено. Защо маловерецо се усъмни?
Когато Господи моли да дойде при тебе по водата. Исус ходи по езерото и Петър слиза и вика. Той вика, може, ела. Петър слиза и той го прави 20 крачки спокойно, извиниш, пуф, попада надолу и вика, Господи, потъвам. Той го хваща, вади го и вика, маловелецо, защо се усъмни, че можеш да ходиш? Толкова колебание и съмнение. И край. Чудото отива на кин. Така. На земята не можеш да живееш без вяра. Малки или голяма няма никакво значение, но ти живееш с вяра. Някога се е искало, заради това кръста е долу събран, той е стъпил само на вярата, но това е сляпа вяра. Просто вярвайте, бе. Всеки, който е повярвал, както Исус казва, така. Блажени е онези, които видяха и повярваха, но от вас по-блажени е онези, които не видяха, но повярваха. Тогава за онова време е била тази необходима вяра. Сега вече съвременното поколение, което е достатъчно начетено, културно и духовно, иска освен вярата трябва да има знание. Значи, за да ти се каже защо това е така, трябва да ти се обясни защо това е така. И като се попитали Айнщайн, ти вярваш, той е казал, да, аз вярвам, защото знам. Но е казал само, че вярвам. Защото знае. Значи, първото нещо, което е на земята, за да може да съществуваме, е вяра, малка или голяма. Исус казва, да имахте вяра колкото синапово зърно, или просено, толкова малка, щяхте да премествате планини. Но той говори за вяра. На земята само светиите имат вяра. Останалите какво имат? Няма да изнасям пак цялата беседа. За какво? Останалите почват да имат първото нещо, което е сянката на вярата, това е суеверие. След това почвате да имате някакво вярване. Вярвате, но това не е вяра. След това почвате, от вярването има една по-голема степен, която се казва убеждение. И чак когато си убеден, и когато си убеден толкова много, че си даваш живота, като светията, чак тогава преминавате във вярата. Вие си мислите, аз съм суеверен, аз съм вярващ. И от църквата излизат 100 човека, и стотя, ако ви попиташ 99, казва, да, аз съм вярващ. Излиза стотния и се помислиш, казва, бе, кой знае дали съм вярващ или не, не знам. Ето, той е мъдрият човек. Останалите не са. Останалите са запечатани и са консервни. И това е. Искам този път в лекцията да ми бъде строга, взискателна и леко груба. Така ли, Диана? Съгласна ли си? Да. Добре. Така, за да може да ви остане в паметта. И аз съм съгласна, Маестро. Шамарчето. Здравейте. Здравей, Донка. Здравей, миличка. Така. И аз целувките не ги помня, ама шамар ги помня, кой ме опередършил. Възпричал ми се стави, който ме е бил от малък. Така че това е леко по-раста. Също и е много приятно на земята, не? Аз не казвам, нали? И това е приятно. И си е приятно нещата. Така. Значи, вие мислите, че надеждата е по-малка степен от вярата. Направо се лъжи. Надеждата е висша степен от вярата. И сега ще се опитам да се обоснува. Вярата е човешкия свят, надеждата е духовния ангелския свят и любовта е божествения свят. Ау, и за това много не разбираме надеждата, но разберете ме. Надеждата води нещата, води вярата. Без надежда не става. Надеждата е в духовния ангелския свят. Тя е връзката, тя е теглича между влекача, който е божествения свят, и между ремаркето, който е човешкия свят. Без надежда не става. Първото нещо. Имаш ли надежда? Няма начин да не получиш, да не седеш надолу да получиш вяра. Няма начин да не се качиш нагоре да получиш любов. Защото имаш тиглич. А да видиме, тук е ремаркето, тук е влекача. Без надежда как ще ги свършиш? Тоест без теглич. А теглича е изключително здрав. Вие мислите, бе, надежда. Бе, надеждата е нещо ефемерно, нещо невидимо. Няма такива работи. Надеждата трябва да бъде изключително здрава и по-яка. От вярата. Във всички положения. В крайна сметка, надеждата винаги е права. Вярата е и малка или голяма, но надеждата винаги трябва да бъде голяма. Винаги трябва да бъде здрав теглич, за да тегли, иначе ще се щупи.
и едното ще остане назад и нищо няма да стане. Затова, сега когато казвам и слагам определението, непоколебима вяра, вече това е нужда на човечеството, особено след 12-та година. И това вече се вижда. Има много хора, ще кажа и притчата за сяча, разбира се, която още преди 2000 години е казано точно по тази причина. Там са сложени тия трите добродетели, вяра, надежда и любов. Исус ги е казал черно на бяло. Значи, сега аз само ще ги повторя. Непоколебима вяра, непоколебима надежда. И вече, когато влезеш в любовта, отидеш ли там, с това богатство, с това имане, получаваш непоколебима любов. Няма начин. Притчата за сяча, сега ще си я спомним на бърза ръка. Исус казва, излезе сеяча да сее. После да пръска семена. Едните, като ги пръскаше, паднаха на пътя. Птиците ги изкалвах. Вторите, като ги пръскаше, паднаха на скала. На скала не може да тръгне. Третите паднаха между тъните. И тъните ги задушиха. И четвъртите обаче паднаха на добра почва и започваха да дават плод. Кое 30, кое 60, кое 100. Така. Това са степените на вяра. Който е хвърлил Исус или сеяча, семената, които са паднали на пътя, това са семена, които падат на пътя, падат на никаква почва. Оттам минават всякакви. Ясно, че семената ще бъдат стъпкани. Стъпкани от нишето човешко съзнание и те нищо не може да дадат. Когато семената падат на скала, на скалата няма нито влага да ги подхранва, нито пръст. Нищо. Те не могат да растат на скала. Това са другите съзнания, които също така са доста в ниското долу и не могат да тръгнат по духовния път. Тези изпуснах да кажа, че семената, които падат на скалата, някои от тях остават известно време, но после заминават. Това е защото не могат да издържат на условия. Когато паднат между тъните, семената усещат, че отдолу има почва. Но житейските грижи, неволи и проблеми ги задушават. То отначало тръгнат и след това заминават. И семето трябва да падне в добра почва, за да започне да расте. Т.е. трябва всички слова на един духовен наставник да попаднат у един човек, у който вярата вече е тръгнала да прогресира. Тя е силна. Т.е. нивата е готова. Да попаднат на една хубава разорана нива, за да се засее семето и оттам да даде плод. Разораната нива е на непоколебимата вяра. Всичко останало е суеверие, вярване, убеждение и нам какво си, но не е вяра. Когато стигнем до вярата, няма начин да нямаме надежда. Няма начин. Защото имаме ли силна вяра, винаги ще имаме надежда. Във всяко едно положение, всяка една ситуация. И тая надежда ще я раздаваме като светлина. Вие мислите, че раздавате вяра. Вярата не се раздава. Надеждата се раздава. Тя отива от човека да му вдъхнеш нещо, да му вдъхнеш надежда. И тая надежда е катализатора. Значи на този човек какво му даваш? Бе, даваш му теглича. Нищо друго не му даваш. Ти да, какво е като му дадеш ремакет? Ма той ще си седи без теглича. Трябва да му дадеш надежда. А тая надежда е точно това, за да го свърже. Това е свързването. И това е и... Между другото, мисията на духовния свят, да ни свърже с Божествения. Това е мисията на ангели. Няма друга мисия. Значи, надеждата ни свързва и ние оттам
може да преминеме от човешкия свят в ангелския, от ангелския. Така. Не съм разочарован от никого и от нищо. Вярвам, че така трябва да стане. Но все пак аз не се сърдя на никого. Когато човек си търси духовен учител, сменя 1, 2, 3, 5, 10. Това е нормално. Докато намери най-подходящия за него, отива, остава при него, поема толкова колкото трябва от неговата мъдрост, от неговата истина и от неговата любов и тогава вече може да продължи пътя нагоре сам. И наистина има много хора вече, не само между нас, изобщо, които могат да вървят по пътя на светлината сами. Те нямат нужда от помощни средства или от някой да ги води. Това е пътя. Те си вървят по пътя, защото вече са видяли светлината в края на тунел. В общи линии това беше за вярата, надеждата и любовта. Слагам им отпред само едно. Непоклатима, непреодолима, непоколебима и всичко си идва на мястото за 2014 година и от тук за натам. Може, да. Сега минавате, вие почвате да говорите. Аз така известно време не можех да разбера израза надеждата умира последно. И като бях така в труден период от живота и реших, че надеждата умира последна, защото ние умираме преди. Да, по-цели не е така. Това е истина. Обаче аз всъщност тогава два месеца се надявах да умра, но не умрях. После като видях, че не умрях, се надявах да оздравея, ама не се получаваше и накрая като повярвах, изех, че оздравях. Ама ти употребяваш това сега, ти пъти употреби надявах се. А та дума ще употребяваш. Не ли надежда? Ема, значи надежда не надяваш. Значи, ако не вярваш в надеждата, не му да употребяваш изобщо тази дума. Аз тогава смятах, че надеждата е да се надяваш. Какво да правиш? Ти си вярвала, че надеждата. Да. Значи, надеждата в комбинация с вярата върши половината чудеса. 50%. Ако имаш и любов, 100%. Няма начин. Но ако тръгнеш с любовта на пет и всичкото го оставиш, няма начин след тебе да не дойдат и надеждата, и вярата, и всяка една добродетел. Всичко следва любовта. Любовта е водач. Любовта е влекач. Любовта е. Няма нещо да не следва. И заради това знаеш ли кое е било по-добре? Защото аз съм минал по този път. Надежда всяко оставете. Наистина ни вяра имах, ни надежда. И бях голямо меланхоло. Обаче, единственото, което не ме напусна, колкото и зле да бях, любовта. Ето това е. Знаете ли, разбрах едно. Дребните страдания, дребните неща озлобяват човека. Нормалният човек става просто. Но и дори на най-нормалният човек или човек с най-нише посредствено съзнание, така да каже, с елементалничко съзнание, когато му дойдат големите страдания и изпитания, той става мек и добър. Трябва да е изключително твърд, за да може до край да си остане проклет. Аз уважавам и тия хора. И съм виждал няколко хора, които ми паднаха на сърцето. Вече не, обаче той продължава да си е проклет. Толкова няма. Нищо не се е пречупил. Така. И те са прекрасни хора за мен. Значи, но важното е, независимо каква е ситуацията, независимо как и какво си ти, да остане тая любов в сърцето ти и не само към близки, познати, приятели, роднини, комши и съседи и така нататък, към всички. Имах един приятел, на който баща му беше пирогов на системи и той вика, бе, не отивам един-два дена на родство, бащата да живее. Бе, викам, той си е пътник, бе, той вече задъствано всичко на уреди, сложени и така нататък. И отива да види баща си и баща му вика, абе синко, чаках те до сега. Той има в съзнание, говори на системите. И казва, знаеш ли, там в нощното шкафче отдолу под книгите съм се оставил 20-30 лева,
като те гледам да си купиш едни нови обувки, защото тия вече са стари. Измъкна, вика, системата, взе последен дъх и се замина. Сам изключи си системата. Разбрахте ли какво значи обичба? Верно, мислил е за сина си, за най-близкия си. Но това е любовта. И в каквато и да е ситуация, ако запазиш любовта, всички останали, вяра, надежда, всичко върви след нея, няма начин да ми. Разбрах ли? Добре. Сега. Ето какво пише на тая моята книжка, тук. Накрая. Не знам тук какво пише. Я го прочети ти цяло. Не, може да прочетеш и биографията ми, ама. Защото не, много не знаят. Добре. Сега тук са дали. Не, тук, понеже горе е описано какво е пламъчето тук, където изброявам. Пламъчето е надеждата. Огънят е знанието или мъдростта. Кладата е вярата. Пожарът е истината. Слънцето е любовта. Само че трябва да се прочитат биографичните ми дати и тук данни има, за да се разбере дори и това. Разберете. Почваме с пламъче. Пламъчето на свеща, вижте колко е малко. Ама е пламък. Значи, това пламъче е надежда. Огънят е по-голямо. Огънят може да ни изгледа, вече сме по-мъдрели, може да използваме това. Огънят е знанието. Когато се качим на кладата, кладата вече е вяра. Обаче без надеждата не става. Значи ние сме готови да изгоним и на кладата. Кладата е вярата. Има и по-големи неща от кладата. Това е пожарът. Пожарът е истината. Това пожарява всичко и прави чисто нови неща. Това е истината. И слънцето, което е най-великото пламъче, поне тука, е любовта. Тук има и едно предусловие на любимата ми книжка, тук е Шепа слънце, това са ми стихове. Ето как започва тя и това ще го прочетем. Кладата може да бъде запалена с кибрите на клечка. Душата само с мълни. По-малко от мълния, говоря като символ, като поет, не може да запали душата. Мълнията може да бъде някоя голяма любов. Да си видиш твоята космическа половинка и тя да запали и да тръгнеш по духовния път. Най-вече може да бъдат мълнията. Мълнията може да те удари Бог отгоре с нещо, да те подсети и да тръгнеш. Различни са. Но това е паленето на душата, да започне да гори. Разберете, че живота е огън. Живота, ние сме огън. Ние сме пламък. Ние горим. Ако не горим, значи не сме живи. Макар че за Бога няма живи и мъртви. Всички сме живи. И дори отделено от това тяло, поне сега ние се виждаме така, в тази своя проекция, нали, и в това изпълнение, което сме, винаги живота, любовта и светлината са огън. Горе не. Няма нищо друго. От пламъче до слънце. През плавата и пожар. Така, не знам дали се разбрахме, Дянки, с тебе. Ама сега всеки един може да си каже мнението по всички въпроси. Може да каже някакво чудо. Може. Ето така сме се събрали сега. Семей. Аз мога да кажа вчера как ме спряха да направя на... кажи, да, да е интересно. Бяхме там на едно място, където трябваше да водя упражнения. Малко по-силно, че не се чува. Бяхме на едно място, където при наши приятели, които ни бяха поканили да водим... Аз водих упражнения сутрин, пък Любомир ни правеше болен на хората. И какво да направим за последно, за като да си тръгнем. Имаше една нова група, но там бяха повечето с нормално тегло хората. И аз реших съответната вечер да направим дървишки практики, дървишки упражнения. И ставам сутринта и съм се облякла с дървишките дрехи, бели и така нататък. И заставам пред огледалото и, нали, да си пробвам някои от упражненията. И какво се оказа, че лявата ми ръка просто изведнъж някаква ужасна болка и се схвана. И не мога да си вдигна ръката по-високо от кръста.
Викам, а сега тук нещо стана. Пробвам, не мога. Викам, Любомире, дай да ми правиш някакъв бол, защото не мога да си дигна ръката. Позамислих се малко и викам, бе, явно не трябва да правя тия упражнения, трябва нещо друго да измисля. И съответно реших, че понеже хората са с доста от тях са с надорно тегло, тези упражнения явно не са били подходящи и ги смених с други. И след това ми мина ръката. Обаче за мен това просто беше един по-ясен сигнал. Знак от тоя? Да. Няма по-ясен знак. Се схва на лявата ръка, че... Ми лявата ръка, значи бъркаш с младостта нещо. Трябва да си помадала, да виждаш да се съобразяваш, бърка закона за съобразяване. Да, явно. Беше забравила да ме пита какви упражнения да играе. Аз знаех от цяла нощ съм си го сънувал това, че другите ще играе, които тя ги игра. Нали? Да. Това е закуската. Знаете ли на кого? На ламите, свамите в тибетските манастири. Това са две зърна, само че едното е кафе, едното е черно. Чел пипер. И почвам да ги дъвча бавно, докато станат на каша. Първото нещо, което е, аз съм го казвал не да нещо. Ти активират, лютото ти активира зление. Второто ти загрява бъбличка и тетото, когато отиде до стомаха, бактериите, които не са полезни, това е най-силният антибиотик. Черпите. А карамфила? И карамфила е добър. И трябва да го дърпнеш. Обаче, вие мислите, че за един ден? Не. Онова, което не могат най-силните антибиотици, изкуствените, неорганичните в света да го направят, челния пипер го прави за 100-200 300 дни. Всеки ден дърпиш. Две зърна. Всяка сутрин на глава. 20-30 минути пиеш вода. Е, разбира се, ако можеш да търпиш, все пак на малко лютичко. Две зърна и една пъпка карамфил. Това ми е норматива. Всеки ден 100 дни. Почиваш 30 дни, то се пак стълби. Как става? В една кутика си слагаш 200 от бани за една черпипер и 100 от бани карамфилчета. Кончета, както са. Всеки ден, когато свършат, знаеш, че са минали 100 дни. Гледаш на календар от тази дата до другата, 30 дни почивка задължително. Пак си отбираш 200. Така правих много години. Ако прескочиш някой ден? Голяма работа. Планината обаче бях много стриктен. 6 години планината. Нон-стоп това ми беше закуска. Да. Две зърна черти. Ще ли да питам преди водата или след нея? Преди. Добре. След водата можеш да го правиш. По-добре след водата. Но и преди водата го направиш, организма няма да го изгони черния пипер, защото е веднага. Топлата вода се пие, както казва лечителя Димков, на 1-2 дъха. Значи, ако мога да изпиеш една чаша, първата чаша вода се пие некс. Не се пие на малки глътки. Втората се пие на глътки, малки глътки. Първата я пиеш некс, за да може веднага да направи сифон, фонтан, веднага да замине. А не по-малко. И заради това 200 грама го изпивам на 2 пъти или на 3 пъти максимум. И затова не трябва да е много горещо. Тя трябва да е доста топло, но не да е горещо. После втората вече почва да си я пиеш на малки глътки, нали интелигентно. Както казва учителя, всички казват, приемайте нещата на малки глътки, да. Защото ние, хиляда пъти съм го казвал, ние не мислете, че на вас, който се храним, ни храни. Не, това е с енергията, която си за отгоре. Това, който каквото ми казва, защо, ето и последния наш приятел, Иван Босия, една година вече само пие течности и не яде нищо, никаква твърда храна. Еми, значи вече е свързал двата телефона. Значи, вижте какво, двата електрода са свързани. Тук имаме един телефон, ама жичен, и тук имаме един. За да почва да си говорят едно време, като в тия полевите телефони в казармата, трябва да има кабел от тоя до тоя. Това прави храната. Кабел.
това прави всичко. Ако ние се научиме да използваме ето сега слънцето, светлината и водата вместо този кабел, т.е. бежичен телефон да стане, ми ни трябва да дадем. Защо? Как може сърцето, след като извършва такава огромна работа и вие мислите, че ние ще си храним сърцето или си храним ума? Боже, колко сме далече от истината. Нищо земно не храни сърцето и ума. Да ви кажа в подтекст. И очите. Очите са най-лепет от извънземна материя. Па те таблицата на Менделеев, каквото и да им сложиш, те просто не ги интересува. Има нещо, което малко около очите може да им повлияе. Обаче това е съвсем малко. Да им повлияе на тях, примерно, челния пипет, леко да ги активира. Боровинките. 10 дена само боровинки и мед, зрението се оправи. 10 дена само моркови, пак ще смъкнеш най-половин или един диоптър. Също. Но кожата ти поне ще стане като морков. Оранжев. Значи, има някакъв ефект. Примерно, бялата черница, чисти очи. Има нещо, което все пак е дадено за тях, но в никакъв случай не е основно. Така че храната е относително нещо. И в крайна сметка ще ни отучат да се храним, да? Рано или късно, постепенно и полека-лека, но сега все пак храненето е удоволствие. Какво е? Първото нещо, нашия божествен свят е тетоя на кофалницата, се храни с вида на храната. Ето сега доктор вика, аз мога да си представя, все едно, че съм ял двете зърна черт и пе. И щях да имам вкус люд веднага в устата. Но всеки един от вас това ще почне да го прави. Значи, като си представиш нещо, можеш. Така. Значи, ментала се храни с външния вид. Той вижда нещата. Ако има хубави купи храни тук, той може да се нахрани от тях. Ама ако си на високо духовно ниво. И ще е приятно. С дърченето и слюнката, която излиза, се храни астрал. Значи, тая част тук на емоционално-чувствения комплекс на човек, сърцето и тая част се храни с дърче. Само, че не е с дърк. Дърчи нещо друго, бе. Мед с восък дърчи. Пак се нахраниш по-добре. Но не това механично дърченето. Дърченето само може за, като караш кола, в какво съм се убедила. Ако пие дори и Red Bull, най-силните напитки и кафе, може и да заспиш. Течност. Но ако дърчеш, самото дърчене те държи буден. Добре. И оттам почва да се храни астрала. Значи дърчеш и може дори да не гълцаш храната. Пак ще се нахраниш. Но стомаха, физическия свят иска нещо да се напълни тук. Да получи обем. И тогава се успокава. Тогава дава сигнал на ума и казва на мозъка, аз всичко е наред, аз съм пълен, много ми е приятно, дай да се отпусна сега и да изкарам един сън. Така, казвайте ли? Аз... Вие имате дума. Някой да разкаже нещо интересни работи. Има много хора, които могат. Дори сън да си разкажете. А, кажете ако сега ще ви го разтълкувам. Ема той. Да. Аз му го разтълкувах. Да. Но ако иска да си го каже, да. Да си види. Хайде па. Разкажи си го и изтълкувам. Ще ви разкажа една друга случка, която се случи с мене. И преди да я разкажа, искам да благодаря на Господ за тази невидима защита, която дори ние получаваме, дори без да я съзнаваме. Няма да споменавам имена. Преди време с един приятел ходихме до една пещера. Там той направи някои ритуали, които са включени част от буддистки учения. И след като приключихме в пещерата с тези ритуали, решихме да потърсим една пещера, някъде да допълнително да отидем,
местните му били казали, че тази пещера има заровени жреци и така нататък. Било е свързано с първата пещера, където бяхме. Съгласих се и тръгнахме да търсим пещерата, която и двамата не знаехме къде са. И по пътя този мой приятел загуби една много ценна вещ за него, която му беше дадена още от будистските монаси при неговото обучение в Хималайите някъде. Не знам точно къде. Връщахме се по обратния път. Търсихме 3 часа, 4. Така и не я намерих. Аз съвсем естествено се опитах да се свържа и с учителя из руски. И първата дума беше: кажи му да забрави за този атрибут. Това са стари енергии, просто не е необходимо. Загубили сте го да го прижали. Разделихме се и не се бяхме чували няколко месеца. И аз си мислих, че този мой приятел наистина е прижалил атрибута. Но се оказва, че не е. Позвонява ми той настоятелно, искаше да се видим, да се срещнем. Аз естествено бях съгласен, но обстоятелствата първия път бяха така се стекли, че физическа среща да не може да се осъществи между нас двама. И сега вече го осъзнавам защо. Просто към онзи етап може би не съм бил готов за една подобна среща. Но покрай други наши приятели така се случи, че го споменах моя приятел и другия ми приятел реши да ги свържа, за да може да се направи една обща среща. И обаждайки му се една сутрин, той веднага казва: ао, идвам на обяд при тебе. Аз се зарадвах, викам: добре, обаждам се и на третия приятел, викам: ще ви свържа да си говорите. Но после осъзнавам, че целта на веднага приемането на поканата да се видим е всъщност съм бил аз. В момента, в който решихме да влезнем в един ресторант в Пловдив, за да се почерпим и да поговорим, виждам как моят приятел с изгубения атрибут така прави някакви по-странни движения малко за гърба ми, но ги виждам с крайчица на окото и в нито един момент в мен не е имало нито притеснение, нито страхове, абсолютно никакви, не съм допускал в моето съзнание и грам съмнение. Защото на този етап, на който вече моето съзнание, мога така да кажа, вярата е непоколебима. В момента, в който седнахме на масата, четирима бяхме, защото моят приятел с изгубения атрибут имаше спътница, започнах да усещам едни топли вълни, които започнаха да ми обливат, без обаче да ме докосват. Само усещам как идват към мен и първото, което ми беше на ум дошло, е да се скръстя краката. И така и направих. И след малко чувствам ги, говорим си, чувствам тези топли вълни, които започват около мен и да витаят. След малко моя приятел с изгубения атрибут, нещо така с кова, помоли: извинете, аз малко ще отида до туалетната. Отиди там,
и минаха 5 минути, 10 минути, 20, 30, 40 минути, него все още го няма. А така се оказа, че аз пък започнах да говоря с другите от компанията и стана интересен разговор. По едно време идва сервитьорката и казва: извинявайте, ама вашия приятел, който дойде, стои на една скамейка вътре, му е лошо, помолих ми го дали ако иска нещо помощ, той отказа. Неговата спътница така каза: ами по някой път странно се държи, да го оставим. На мен в нито един момент не го почувствах да се притека веднага на помощ. И може би е имало защо. И продължихме да си говорим, но все пак след още 10 минути неговата спътница реши да види все пак какво става. Значи тук вече говорим, минало 50 минути сигурно, както сме седнали, той го няма. И идват след 10 минути двамата, той прибледнял, видимо в недобро физическо състояние. Сяда ми и ми казва: извинявайте, обаче получих бъбречна криза. Може би, защото сутрин аз обикновено нещо си хапвам, еди какво си, дори не го и запомних какво е ял. И в следващия момент, който казва за кризата, така изплюва камъчето: ами аз трябва да намеря задължително той изгубен атрибут. На мен, вика, ми го искат приятелите от Тибет, трябва да го върна. И така усетих в него как не само, че не се освободил от този атрибут, ами той е станал даже още по-подвластен на мен. И предложението винага му беше: искаш ли да направим хипноза заедно двамата, защото двамата го загубихме, за да може, като се върнем назад, да видим къде евентуално може би сме го изпуснали някъде около пещера. Аз веднага се му отговорих каква е моята воля и казах: не, не съм съгласен да ми правя. И въобще за мен този въпрос е затворена страница. Ако ти много държиш, мога отново да се допитам дали въобще е, макар че буквално му беше казано, че ако продължава този атрибут да бъде с него, може да има проблеми и на физическо ниво, на клетъчно ниво даже. Разбра, че волята ми няма да се промени и срещата всъщност изведнъж приключи почти. И ставайки, изпращайки го до колата, защото той трябваше да ходи към друг град да се връща, и вече тръгвайки, аз усетих и така ми дойде като вътрешно усещане, че всъщност върху мене беше приложена една енергийна атака, която с цел да ме убеда да направя хипноза, за да може да бъде намерен все пак този загубен атрибут. И разказвайки всичко това, след това си дадах сметка, че всъщност дори без да съм осъзнавал, бях абсолютно защитен, защото тази енергийна атака, която си позволиха, която е от старите енергии, от старото мислене, от старото разбиране за нещата, които се случват в света, просто буквално си отиди към хората или към човека, който, дори и към човека, който е бил като проводник на това. И така го удари и му се върна, може би увеличена, че буквално той за един час излезна от строя. Аз се чувствах прекрасно, вълните даже се спряха и си благодарих на Господ след това. Това ми беше вътрешно убеждение и допитах се до учителя Изворски и той ми потвърди това мое вътрешно убеждение, че всъщност е било точно така. Това го казвам, защото вече всеки един от нас тук
не сме случайни хора. Това го казвам съвсем скромно. Тръгвайки по пътя на ученика, ние вече сме пазени и сме защитени. Но това в никакъв случай не означава, че трябва да се възгордяваме или да тръгне звездната болест по нас. А просто още повече да затвърди вярата в това, в което ние в момента се опитваме да достигнем. Всъщност, до Господ. Това е. Благодаря ви, че ме слушате. Искат да ни кажат, вече е време да се стигваме, защото половината от вас няма да се чувстват добре, ако се едат повече. Казвам ви честно. Има енергията като пехвали коли, ако казва съм примера, дадат един вулкан мед, ако го изядеш половин килограм, трудно ще ти се, нали е мед, нали е хубаво. По-добре да изядеш 5 лъжички от него, вместо да изядеш 15 или 25. Същото е и тук. Аз тук мога да си спя денонощно. Мога да живея 1000 години, по 24 часа, не по 25. Това за мен е просто не се отнася. Ами има хора, за които се отнася. Разбирате ли? Значи, не мога да ядем мед с мечка. Но знаете, за това, че старите енергии, старите работи, старите атрибути, дори поднесени от такива места, не са за нас. Не са и за бялата раса. Ние си имаме неща. Имаме един план сега. Да.